Много ми е приятно по повод 24 май да посрещна в студиото ни актрисата Мария Статулова. Здравейте и добре дошли. Добър ден, честит празник. Благодаря за покана. А в същото време към разговора ни се присъединява и Веселин Плачков, който макар и от разстояние също взима участие. Ето го там на екрана го виждаме. Честит празник! Честит празник на всички ваши зрители, специално и на госпожа Статулова, която много обичам като актриса. Защо не сме се срещали? Очи в очи. Голяма държава, много народ не може да се види. Ето сега тук правим връзката и ще се срещнете на някой по-свободен и за двама ви ден, не празничен, когато и двамата сте в София. Да. Госпожо Статулова, започвам с вас. На влизане в студиото ви припомних, че всъщност не сте ни гостували от 24 май 22 година. Да. Тогава отново ни бяхте на гости и тогава казахте, че 24 май е най-красивия празник. Да. Защо? Да го припомним това ваше разсъждение и общо взето мисъл за този ден. Да. Ами, какво да кажа сега? Аз пак ще го повторя. Защо за мен е най-красивия? Много красив. Ами, защото има много цветя. Всички божури цъфнаха, жасмините са избояли. Те са като някакви грамадни букети по пътя. В тая зеленина изглеждат божествено. И всичко това е свързано с моето детство. Сега много моля да не си спомняме веднага за Шекспир. Към детското пискунче той се връща. Още не съм се върнала към детското пискунче, но наистина за мен това е най-красивия празник. Много съм щастлива винаги, защото си спомням как майка ми колосваше едни грамадни панделки. Как специално се изкъпваш за празника. Не, че не си се къпал от миналата година. Да. Но просто днес е по-специално. Може и 2-3 пъти да го направиш. И отиваш на разходка. Разхождахме се в морската градина. И баща ми винаги ми казваше едно много красиво нещо, което остана за мен в целия ми живот. Погледни нюансите на морето. Погледни нюансите на синьото, на зеленото. И когато художника по друг начин вижда, очите му са други и те насочва към всичко това, е няма как да си скучен. Защото има много скучни хора. На мен само ми е мъчно за тях. Да. И какво да кажа? И ви се спомням още едно красиво нещо. Това е думите на Ненко Токмакчиев, големия наш график, пак от Бургас, разбира се, който е казвал на сина си: знаеш ли какво искам да нарисувам? Въздуха, който минава под вълната, която се разбива. Ами как да мислиш? То в Бургас друго яче се мислеше. Ох, много хубаво. Да, много красиво. И разбира се, на най-първо място бих сложила учителите. Аз имах най-прекрасните учители на света, които страшно ни обичаха. Ние бяхме артисти в нашия клас, ходихме по корабите, казвахме стихове, публиката ни бяха моряците, насред вълните. Ами какво по-красиво от това? И когато си закърмен с такъв дух, еми не може да си ординерен някакси. А и плюс това, много е важна компанията, която те обгражда, хората, с които общуваш. Средата тука е много важна, наистина. Да, разбира се. И не мога да не си спомня за цялата тая плеяда невероятни артисти, страхотни художници, композитори. И днес имаме, освен уния, дето отлетяха, но има едни чудни човеци. И не може да не си спомниш за Доню Донев, и не може да не си спомниш за Чапкънов. И не може да не си спомниш за кой ли не още и за днешните прекрасни художници. Добре, господин. И писатели. Да присъединим към разговора и господин Плачков. О, извинявай, аз те прекъснах. Не, няма проблем. Аз затова съм тук, да разпределям по-равно времето, разбира се. Да. Като истински модератор, както се казва, не в случая. Заповядайте, господин Плачков, вие какво си спомняте за днешния ден? С каква мисъл се събудихте и така
Госпожа Стетулова разказа много, много емоционално и много красиво. Аз даже се пренесох там до морето и в нюансите на синьото, зеленото, на целия свят, който ни заобикаля, и пролет, която така се е пробудила в момента. Какво обаче за вас е това четвърти? Ами да, аз бих продължил да я слушам. Да. Нали, госпожа Стетулова. Защото така много харесвам тези актьори, които останаха и от които се учиме все още, които ни карат да не говорим другите, по-младите, като публика да говорим. Актьора трябва да говори като актьор. А иначе, какво си спомням? Спомням си манифестациите. Спомням си отношението на нашите учители и тая приказност, която ни създаваха. И то не беше някакси много задължително, но беше празнично много, както и сега. Останаха хора, които се грижат да е празнично. Събудих се с усещането за празник. И наистина е много красив празник, първо защото това е празника на словото, на буквите, на думите. Пролет е, наистина всичко е цветно и винаги е много хубаво на тия празници. Така че така се събудих и това си е празника българския на българската славянска, на славянската писменост, прощавайте. Не искам да развалям настроението, защото госпожа Стетулова може да ми се накара и сега за следващия ми въпрос. Обаче, да видим, да, и аз съм трепетна. Отношението към културата. 22-ра, това нещо сме го говорили на същия този ден. Негативна конотация имаше у всички ни в тази посока. Обаче днес има ли някаква промяна или напротив? Отношение към културата и от нас като общество, обаче и от ония, които управляват. Дали в служебни, дали в редовни кабинети. Без да политизираме излишно разговор, разбира се. В никакъв случай няма да си разваляме настроението. Да. Ами, аз не мога да разбера защо някои казват населението и ние. Това ме побърква. Може би те са от тези несъществените хора. Това сте го чували от политици ли имате предвид или не? Ами, аз гледам доста телевизия понякога. Да. И се побърквам. Да, и не искам толкова много да гледам. Но, какво да кажа? Много ми е неприятно, когато се казва за културата. Това е като за шкафа, за чашата, за масата. Няма общо такова нещо. Или си мислиш човек... И както казва Брехт, човек може да мисли, може и да не мисли. Ти избираш... Да. Когато си мислиш човек, не можеш да говориш толкова, как да кажа, общо с една дума да обхванеш всичко. Защото културата е в това как ходиш по улицата. Културата е в това как... И плюеш семките по улицата. И докато не спрат тези хора да го правят, може би за каква култура да говорим. Да. Но какво да кажа? Радвам се, когато в театрите има хора. Радвам се, когато на концертите има хора. Радвам се, като видя опашки пред касите за театър, за кино. То няма много кина, е хубаво, между другото. Няма кина, но все пак успяват хората да покажат филмите си тук-таме, дето е останал някой салон. Защо ги махнаха? Защото вие казахте в началото какво се спомням. Ами летните кина в Бургас. И къде ли не? И понеже, ходейки по света да играем разни спектакли, преди време, говоря за себе си, видях в един друг свят, много различен, не понасям да се казва западния свят, не знам си кой се свят, въпреки че така е разделено на изтоки, на запад и на север и на юг. Има и други места по света, освен тази малка България, за която в едно представление Калоянчев казваше горката България. Имаше и такъв текст. Дано днес да го няма този текст, да не се произнася, да не се защитава някак. И видях един божествен летен театър със страхотно осветление, невероятни седалки. И викам, Боже, дали няма да ги счупят? Нали? Мисля като българин.
Да, българин да се наричам, първа радост е за мен. Но все се надявам, все някак очите ми гледат нататък. Защото виждам сина си, виждам дъщеря си, виждам хората около тях, виждам мислещи хора. Да, и хора с цел. И както каза оне ден Маргарита Младенова, твоите деца светят. Аз пожелавам всички да имат голяма светлина в мисълта си, в очите си, в цялото си отношение. Прекрасно. Аз мисля, че по-лесно е да обичаш. Аз ви благодаря, че върнахме оптимизма, а не се заровихме в негативизма. От гледна точка на всичко, което виждаме, защото ние го виждаме. Ако се заровим, няма да не стигне времето. И това е така. Трябва да удължим предаване. И това е така. Господин Плачков, за отношението на обществото, на всеки един от нас, но и на политиците, на онези, които могат да правят, да изградят нова философия в културата. Понеже говорихме вчера с служебния министър на културата тук в студиото и той заговори, че е необходима и нова философия, не просто нова политика и правене на политика. А тя откъде ще дойде? И това също е въпрос. Ами, вижте, аз много отдавна мелям едно нещо, което не съм го измислил аз. Това е по книжките, нали, които четем и хората, с които комуникираме в ежедневието, че културата не е само ходене на театър, опера, балет, изложба. Културата е... Културата, културният живот на един град, на една държава е нещо, което е всеобхватно. И то започва от първия ден, когато си дойде човек на тая земя. И трябва да ценим всички тези детайли, които имаме. Този тон се задава от учители, родители, впоследствие от власти имащи. И ако не бъде зададен, последните всъщност потребители на живота, най-младите децата, нямат къде да го поемат това нещо. Като образование, като стил на живот, като отношение. Аз съм изключително благодарен на всички учители най-много, защото те са наистина последните стожери на духа. Актьори, певци, вече влязохме в едни други измерения, където трябва и да оцеляваме, а и се налага. Всъщност, единственото тъжно, което ще кажа, е, че трябва да обясняваме на политиците защо сме нужни. Което е абсолютно... Доста жалко звучи това нещо и наистина не е редно да се налага изобщо да има такъв диалог. Все едно да им обясним, че е нужно да имат лекари, да имат пожарникари и всички тези хора. Така са нужни тези актьори, певци, музиканти, художници, писатели, учители също така, учители. И това нещо, между другото, ако залегне по-силно в живота ни културата, културния живот... Аз съм сигурен, че няма да имаме нито толкова престъпност, нито толкова неморални политици, нито толкова грешки в изборите си. Нищо, защото това ни учи да сме хора, да сме цивилизация. И понеже одеве госпожа Слатулова почна с Шекспир, аз много обичам тези думи, защото словото, азбуката е дар. Дар. И брат Лоренцо казва, порок е дарът, впрегнат в зла посока. Добре насочен става дар порока. Да използваме този дар по направление за нещо добро. Дано. Дано. И само последно към вас, господин Плачков, и ви пускам, защото знам, че и в момента виждам, че сте в автомобила много набързо. Това е много набързо. Не, имам работа и днеска сестра ми Раличка има бал в Ловеч и след малко трябва да бъдем в Ловеч. На добър час. Да. Децата ви, какво се опитвате да им дадете и предадете като нагласа, разбирания в контекста на днешния празник, на 24 май? Какво да им дадем? Значи, ние се опитваме всячески вкъщи, и аз и Мариана, да им даваме това, което ние имаме потребност, а то е отношение към словото, отношение към... качественото, защото, както пеят едни мои приятели в една песен, какво ни прави по-добри, четейки всяка ефтина книга. Тоест, да могат да селектират, да имат достатъчно познания, да изискват от творците, да знаят как да изискват
да изискват от себе си, да могат такива простички неща, които са въпрос на натрупвания. Пак казвам, и затова сме важни и родители, и учители, и ние се опитваме каквото можем да дадем на децата. Разбира се, те живеят в днешно време тук, в България, където има доста сбъркани понятия и неща, и се надявам някой да се хване да помогне на децата. Много ви благодаря за отделеното време. И потребността от култура. Много благодаря. И хубав и семейен празник, и хубав 24 май да имате едновременно. А сега с госпожа Стотова ще завършим тук в студиото този разговор. Имате възможност да кажете най-умното нещо, което ви хрумва в момента. И така, наистина, от сърце, изключително емоционална жена сте. Сигурна съм, че ще затоплите много хора, които ни гледат в момента, защото има смисъл да си казваме хубави неща и да гледаме към хубавото на такива празнични дни. Поне на тях. Да. Ами, какво да пожелая? Пожелавам много усмивки. Пожелавам щастливи дни, имаше една пиеса. Щастливи дни. Пожелавам всички хора да умеят да видят кълвача, който идва от дървото. Да умеят да погледнат в очите на другия човек. Да се научат да казват, то май оттам се почва. Добър ден, кажи на човека, казвахме в една пиеса. И ако всичкото това е по толкова мъничко, всеки направи, мисля, че ще бъде по-добре, отколкото луд с пръчка, който ходи и бие по градинките хората. И по-приятно, и по-хубаво. И по-приятно, и по-човешко. Зарадвай се на слънцето, зарадвай се на всичко, което е около теб. Защото ако умееш да видиш как само връбчетата не се бият за малките трошички, които им даваш да ядат храна, за вълнисти папагали, се казва. Да. Ще започнеш да гледаш другояче живота. Ясно е, различни сме, всякакви. Едни са намусени, други са щастливи. Ама вдигнете го този нос, бе, да му се не види. Вдигнете си главата. Небето е много голямо, морето е много голямо. Има място за всички. Затова не се блъскайте. Обичайте се. Да. Много хубаво. И бъдете казвате. Благодарни за всяко красиво нещо, хубаво нещо, което идва просто със слънцето и със деня. Винаги е удоволствие да ви слушам и да ми гостувате и няма да спрем да ви тормозим на хубавите дати, да ви каним на гости. Да. Трудно ми е да си представя как ви занимавам с злободневни теми и за това винаги така ви звъним по време на такива хубави дни. Да. Ами благодаря, щастлива ли съм. Иначе никого нищо не подминава. Благодаря ви от сърце. Благодаря ви. Прекрасен финал на нашия разговор. Уважаеми зрители, още веднъж честит празник. Останете с нас. Следват новините сега и продължаваме напред до 12.